едно време всички сте имали само балканчета. Какво другото не може? Да. По-късно симпсончета да излязаха. Ама не, мисълта ми е цялата компания, всички с балканчета и... Да, мъжете на той, а пък жените на лодката. От среща срещу нас Мишо, не знам какво помниш. Да. И почему там имаше лодка, рибачка. И защото те всички бяхме общи приятели такива. И Нина и Ицо типа, дето были ми подават гейте, те по какво са били, нали, отмали. И затова се събирахме на Учете на жените и децата на Отманли, вадят греблата на лодката, бичовка я слагат, правят такова. И сутринта, както спиш, поглеждаш, няма лодка, за вечерта. Ами, слагаха някакви платнища, да, и ставаше като палатка. Да, ама сутринта греблата им трябва. Отиват за риба рано. Ставаш, няма навес. Отваряш очите и няма отгоре нищо. Тя беше механика за кома. И оттам малко по-надолу беше на станцията. И като нямам обед при нея малко направя или навръщане. Даже и на нея и рокли съм шила. Боже, и на големи съм шила рокли. Голяма ширачка. А отсреща пък на Мишо, той имаше 3 дъщери. На Чепенчето дека Хараска, другата това Мишо. Да, тя такава. И дето трябва жените с топка. Как се казваше? Не е Хамбала, ме. Мишо. Е бащата на Пенчо. Да. А тук ли разправяш бати Стевко? Кое? Това е на бати Стевко. Тук живее Стевко сега. Стевко е тук, в тая сграда. В тая сграда ли? Аз се представя, че някъде по-нагоре. И той има само един етаж, не си ли взема цяла? Кое? Сградата. Как ще вземи цялата сграда? Апартамент си е купил. Виж как си купувате. То си ме додава на договорите.